Тя си го позна. Много си готин, бе. Аз се шегувам, но това е... Мишка! Стани, идва Стани. Ходихме на учителя. Няма да е една целувка. Да има една целувка. На Стани. Тя много малко количество. В училище е доктор, затова не е се справя. Той е на училище ли? Да. Сега това е малък проблем. Сега да помисля ли Миша. Ами той ходи до училище Станислав, в интерес на истината. И ето 11 на училище. Хай. Хълтком. Добре. Станеше с Ще бъде следов. половин час евентуално с него. Сутрин ли ще го бя? Или ще го От моля 11 малко. до 11 половина. Да, към 11, защото... Да, няма да Защото трябва да пиша бележка. Да. Изволителна Как има да пише бележки извинителни, ще пише по семейни причини, отсъства от училище. Миша. Ама доктор, те са 3 дена ставали. Ще говориш, ма наистина Да, писа. знам, че е така, И те си водят дневни, те си към училище и има да пише бележка. Добре. Айде, днеска ще ни простят. Галче,